самолетна катастрофа край София. Двама братовчеди загинаха при опит да кацнат с малък двуместен самолет между Долна баня и Костенец. Грешка на пилота, лошо време, технически проблем. Каква е причината за трагедията? Отговор на място търси сега Марина Стоименова. Какво успя да разбереш? Слушаме те. Загиналите са двама млади мъже на 28 и 21 години, братовчеди. Самолетът е бил пилотиран от по-младия, който е бил правоспособен. Както казахте, става дума за малък двуместен самолет. Първоначалната информация на разследващите сочи, че самолета се е оплел в най-горните жици. Ето там, предполагам, че може да видите. Вследствие на това той се е обърнал наобратно и е паднал. Височината не е чак толкова голяма, но първоначалните данни сочат, че вероятно точно заради това преобръщане се е стигнало и до трагедията. Двете момчета наели двуместния самолет за любителска обиколка. Разполагали с летателен план. При опит да кацнат обаче, пилота, поне според първоначалната версия, е допуснал грешка. Той е слезнал на много малка височина, при което е закачил проводника и се срива. Той е захождал към летището, да, евентуално да кацне. Машината е паднала от около 15 метра височина, но ударът е бил фатален и мъжете са загинали на място. На място има и съдебен медик, който да извърши оглед на труповете. За съжаление има двама загинали. Самият летателен апарат е с изрядни документи, а и пилотът е с правоспособност да извършва полети с такъв апарат. Първоначалната проверка на разследващите не открива вина в авиобазата, от която е нает самолета. Няма открито явно нарушение или има всички основания да се смята, че към момента двигателът е работил. Вследствие на удара е разлято голямо количество бензин, а района остава отцепен. Разговарях с майката на едно от загиналите момчета, това, което се е возило. Тя обясни, че неговия братовчет, пилота, е бил изряден, както вече казах, той е имал правоспособност за любител. Това, което е правил днес, е да трупа летателни часове. И всъщност оставал му е да трупа още някакъв необходим брой летателни часове, за да мине на по-горно ниво. Марина Стоименова за тежки инцидент край Костенец. Благодарим за информацията.